Здравейте, днес ще ви разкажа за приказката "Непослушната снежинка" от Сергей Герасимов. Едно време имало една непослушна снежинка. Големите снежинки казали: "Дай да се разходиме." Малката снежинка отговорила: "Не искам да се разходя." Големите снежинки казали: "Тогава ще стоим." Снежинката казала: "Искам да ходя." Същото и с яденето. Големите снежинки казали: "Изяшко." Малката снежинка отговорила: "Няма да го изям." Големите снежинки казали: "Тогава ще го прибереме." Снежинката казала: "Искам да ям." Тогава са се разходили и казали на всички малки снежинки: "Държете се на облака, за да не паднете." Всички снежинки са се държали, освен малката снежинка. Тогава малката снежинка паднала и видяла една мишка. Мишката казала: "Ела при мене да те изям." Малката снежинка отговорила: "Няма да дойда при тебе." Тогава видяла една снежинка жабата. Жабата казала: "Не отивай при мене." Снежинката отговорила: "Ще дойда при тебе." Жабата казала: "Не ми се пъхай в устата." Снежинката отговорила: "Ще ти се пъхна в устата." Снежинката се пъхна в устата, жабата изя снежинката. Харесва ми приказката, защото снежинката прави всичко наопаки.